and gentlemen, дами и господа, добър вечер, казваме на всички гости! Настъпва момента да посрещнем пастата, разбира се. Айде, ето току-що пристигна и пастата. Да видим тук ножа ще реже или няма да реже. Сабията, сатира, каквото има, изкарайте. Да не забравим за какво сме тук тази вечер, да отпразнуваме принца Умут, разбира се. Искаме едни бурни аплодисменти за това прекрасно семейство. Яша Умут Паша! Воу! Хайде специално за всички гости казваме! Özellikle да gelsin. И така! Реже ли пастата, не реже ли, не виждам. Готови ли сме? Айде, време е да отрежем от тортата, разбира се. За шампиона на вечерта за Умут казваме специално, лично и категорично! И луда, и връщате на нула. Марокко и Биза, прегряваш като влиза. Трепаче тя жената на Джеки Чан. Яша Умут! Червен килим ме чакат, пред нея всички клякат. Тя ми е зелена карта и банките милиарда. Чекака много яка и цепи здраво мрака. Богата по природа, душата на народа. По класа италианка, а по мисти калпазанка. Айде, заликляваме да гаси, Яша Умут! Дами и господа, продължаваме с изненадите само след броени секунди. Бъдете в очакване! Айде специално за Умут! Лайфа казваме! И така, дами и господа, моля за внимание, ето го и роботът! Моля за внимание, аплодисментите! Бъдете в очакване тази вечер, много изненади, много екстри! Let's go party time! Olabilirse evet görüyorum ama yine mayılar geldi, Spider-Man'ler geldi. Ако може, отворете малко дансинга, алаячът на турски. Да си направи шоуто, разбира се.
Яко, яко, дай, дай! Айде за най-дивите меченца, казваме! Тук ли сме? Ала Ячин, ако може, отворете малко дансинга. Да може да снима камерата. Бялата мечка, ladies and gentlemen, най-добрият робот. Панда, Спайдермен, И така, дами и господа, време е да насладим момента. Заповядайте всички гости на дансинга. Да разгъртим дансинга. Много екстрима, много чакат за това да си направим шоуто всички. Заповядайте при робота Спайдермен и меченцата. Готови ли сме? Хайде, цок по цялото газо, ви поздравяваме всички гости! Спешъл поздрави за прекрасното семейство с Алими Селиме Газоме! И разбира се за прекрасните деца! Умут, Фарук и Ренгинар също така! Let's go! Тук ли сме, Дисбург, заповядайте! Haydi Emine abla durma köşede kenarda buyur sen de. Oturmaya mı geldik? Let's go! Haydi за всички! Haydi, готови ли сме? Anneler, ablalar nerede göremiyorum. Let's go, party time!
Готови ли сме? Дами и господа, вие се намирате в страната на чудесата. Най-готината сватба на Умут, разбира се, за 2024. А сега избухвация казваме. И така имаше поръчка, иска да видим роботите Спайдермените как играят Gangnam Style. Обаче по-нашенски. DJ Жевко! За вашето добро настроение! Let's go, let's go! Айде селиме гастарка, деди! Яша, Яша! Хайде, Gangnam Style! Чупките в кръста! Хайде за всички живи живи! Тук ли сме? Ръцете! Хайде, Дисбург! Искам по-живо, знам, че и можете! Салим Гесаркенович! Let's go! Идай! Рак, цак! Еврото в джоба ми, Мерцедеса ми ръмжи, от Роналдо по-богат, знаят ме във всеки град. Çok paralar kazandım, büyük günler yapacağım, Evroların Haydi всички! sahibini de tutacağım. Şimdi! 1 milyon za kokaina, И 2 милиона! зависи кола, за 5 милиона, Мерцедеси карам, а на душмани няма да се дава. 1 милиони за кокаина, 3 милиони Айде, Дисбург! По-живо! си кала. Идай! Яша робота! Цак! Хо! Сега! Айде всички! Колкото съм аз богат, те не могат да броят. Аз съм винаги на плюс в Европейския съюз. Çok paralar kazandım, büyük günler yapacağım, Идемо! sayacağım, sanki de tutacağım. 1, 2, 3, Murat Şeker. Yoksun kalbi yansam, sönmez nur gibi zalim. Biterdi bir kere de baksan, sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran, sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünya, senin yüzünden zalim. Bulsam yine bir yol var, bir yanım kal, sensiz olmaz, yanıla da kalmaz. Adını anmam bir daha var. Duysam И сега, моля за внимание, имахме една поръчка от майката. Сега го изпълняваме за всички гости и за цялото семейство, това прекрасно семейство. Казваме
С песента, разбира се, на сина. За моите сърца, да ти кажа, златни са, моята жена. Аре, специално за това прекрасно семейство! На света. За моите деца, за моите сърца, те са ми живота, радостта. Тя ще се боря, те да са добре, за тях ще работя с двете си ръце. На никой не разчитах, за да стигна до тука, сам го постигнах. Никой не остава с наведена глава в живота и аз се усмихнах. Няма фамилия като нашата, няма какво да спорим, наша е короната. Айде за принца за вечерта, казваме за обуци за цялото семейство! Яжа! Чек! Чек! За моите деца, за моите сърца, да ти кажа. Идват 50 точки от кралицата на вечерта от цели меца от майката. Жива и здрава, живо и здраво семейството! Яжа! Моите деца, за моите сърца, те са ми живота, радостта. Яко, Ще се яко. боря, те да са добре, за тях ще работя с двете си ръце. Вижте ни всички, колко сме щастливи, усмихнати, красиви. За най-щастливото семейство! Ни в костюми, фрокли и парфюми, колко сме стилни. Няма фамилия като нашата, няма какво да спорим, наша е короната. Айде Дисбург! Рак, цак и цак, цак! Яко, яко! Яша, яша! И чок, яша! И чок, яша! Вижте ни всички, колко сме щастливи, усмихнати, красиви. Яша, яша! Облечени в костюми, фрокли и парфюми, колко сме стилни. За Спайдърмен специално! Спайдърмен Дектикен! Фамилия Яша Спайди! нашата, няма какво да спорим, наша е короната. Seviyorum aşkım benim de duaşu na magavatu aşkım ben seviyorum aşkım benim de duaşu na magavatu Спешъл поздрави за всички играещи газове, тук и сега продължаваме! И цвай, цвай, хопа! Хайде всички! Haydi çabune oy daşli Makemam uzamırın siraki Süte tokret boten ne kamce Tusi çili token set kamye Ah Seviyorum! aşkım benim de duaşu Хайде най-дивите и най-живите на Дисбург, тук ли сме? По-живо, по-диво казваме! Aşkım beni tutuvaşu
джум. Айде Дисбърг за вас специално. Обикаля вече малкото момиченце нагоре, Надолу. наляво, надясно. Раздвижи го, айде златото си купенце нагоре, надолу, наляво, надясно. Обикаля вече малкото момиченце нагоре, надолу, наляво, надясно. Раздвижи го, айде златото си купенце нагоре, надолу, наляво, надясно. Айде всички! Надолу, наляво, надясно. Ръцете горе не виждаме! Зум, зум! Най-красивата в дискотеката върти на Нагоре, надолу, наляво, надясно! най-бруталните приятелки вследяват. Айде за братчето Емер също така да звучи! Най-красивата в дискотеката върти нагоре. Спешъл поздрави за Толицо! Най-бруталните приятелки вследяват. Яжа, яжа! Наляво, надясно. И сега последна песничка пускаме за майката и за цялото семейство и след това даваме думата на най-добрия, най-уникалния оркестър в Европейския съюз. Разбира се, сега поръчката за цялото семейство и за майката казваме. Да забравиме сега мъките, за трудните ни моменти да пиеме. Ние сме реални и не завиждаме. Моменти да пиеме. Ние сме реални. Аре за най-реалните и най-уникалните казваме! На нашата маса да не сядат лицемерите. Идемо! Да забравиме сега мъките, за трудните ни моменти да пиеме. Ние сме реални и не завиждаме. На нашата маса да не сядат лицемерите. Яжа, яжа казваме! Зай, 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 зай! Аре специално за цялото семейство и за организаторката на вечерта. Хората до мене всичките са верни, няма лицемери. Кой какво говорил, кой какво е сторил, не ни вълнува, сори. Душманите знаят само да лаят, брат ми, зад гърба ни, обичат да правят драми. А ние си живеем на високи обороти, всеки втори тук е готи. Аре специално и за каката на Умут, за Регинар казваме, за принцесата на вечерта. Име сега мъките, Яжа! за трудните ни моменти да пиеме. Ние сме реални и не завиждаме. На нашата маса да не сядат лицемерите. Да забравиме сега мъките, за трудните ни моменти да пиеме. Ние сме реални и не завиждаме. На нашата маса да не сядат лицемерите. Този
Този кючек разбива камъни, бъбреци и дървеци. Няма да забравя колко скъпо струва приятелството днешно време. Няма да забравя кой ме предаде и кой беше до мене. Душманите знаят само да лаят братви. Зад гърба ни обичат да правят драми. А ние си живеем на високи обороти. Всеки втори тук е готин, за мечтите си работим. Да забравиме сега мъките. Айде за цялото семейство, както казахме. Ни моменти, да Само след броени секунди, златните ръце на оркестър Заолим. не завиждаме. На нашата маса да не сядат лицемерите. Да забравиме сега мъките. За трудните ни моменти да пиеме. Ние сме реални и не завиждаме. На нашата маса да не сядат лицемерите. Ей, 6. Дами и господа, това беше от мен диджей Жевко. За мен чест и удоволствие. Желая прекрасно прекарване на партито, разбира се. Та-да-да-да.